Здравейте, приятели! Днес ще ви чета Битие 9 глава и ще видя докъде ще стигна. И Бог благослови Ной и синовете му и им каза: бъдете плодовити, умножавайте се и напълнете земята. Ще се страхуват и ще треперят от вас всички земни животни и всички небесни птици. Те с всичко, което пълзи по земята, и с всички морски риби са предадени в ръцете ви. Всичко, което се движи и живее, ще ви бъде за храна. Давам ви всичко също, като зелената трева. Месо обаче с живота му, т.е. с кръвта му, да не ядете. А вашата кръв, кръвта на живота ви, непременно ще изискам от всяко животно, ще я изискам. И от ръката на човека, от ръката на всеки негов брат, ще изискам живота на човека. Който пролее човешка кръв, и неговата кръв от човек ще се пролее, защото по Божия образ направи Бог човека. А вие бъдете плодовити и се множете, разпространявайте се по земята и се умножавайте по нея. После Бог говори на Ной и на синовете му с него и каза: ето аз поставям завета си с вас и потомството ви, и с потомството ви след вас. И всичко живо, което с вас, птиците, добитъка и всичките земни животни, които са с вас, с всяко земно животно, от всичко, което е излязло от ковчега. Поставям завета си с вас, че няма вече да се изтреби всяка път от водите на потопа и няма вече да настане потоп, за да опустоши земята. И Бог каза: ето знакът на завета, който аз поставям до вечни поколения между мен и вас и всяко живо същество, което е с вас. Така. Поставям дъгата си в облака и тя ще бъде знак на завета между мен и земята. Когато докарам облака на земята, дъгата ще се яви в облака и ще си изпълням завета си, който е между мен и вас и всяко живо същество от всяка плът. И водите няма вече да станат потоп, за да изтребят всяка плът. Дъгата ще бъде в облака и ще я гледам, за да помня вечния завет между Бога и всяко живо същество от всяка плът, която е на земята. И Бог каза на Ной: това е белегът на завета, който поставих между мен и всяка плът, която е на земята.